укачени вентилирани фасади. От лидерите с 27 години опит, хиляди изпълнени обекти, хиляди доволни клиенти. Добре дошли в Топлоизолация НЕТ. През изминалия четвърт век предлагаме на своите клиенти, на вас, нашите клиенти, качество без аналог. Истинска енергийна ефективност, истинско качество на крайния продукт и истинско, човешко и партньорско отношение към всеки един наш клиент. Представяме ви нашия труд при изпълнение на укачени вентилирани фасади. Най-големите, строителите на модерна България избират именно нас за основен изпълнител на укачените си фасади на новите и модерни жилищни и административни сгради на България. Защото знаят, че работата ще бъде свършена качествено и на време. Предлагаме изгодни цени, както на доставка и монтаж на укачени, вентилирани фасади, така и проектиране и въвеждане в експлоатация. Представенето е на жилищен комплекс от модерни и енергийно ефективни къщи в столичния квартал Горна баня. Качеството на изпълнение е безкомпромисно, вложените материали са на най-добрите производители на строителния пазар. Системите за вентилирани фасади са на най-високо световно ниво. Това сме ние. 27 години се грижим да предложим качествена, надеждна и конкурентна работна среда и покоряваме върховете на максималната ефективност плюс дълготрайно и функционално експлоатиране на създадените от нас изделия. Екипите ни са перфектно подготвени, погрижили сме се да са максимално добре оборудвани и защитени. Материалната база е без аналог. Предимствата на укачените фасади се виждат дори във видеото. Без мокри процеси, зависещи от времето. Без притеснение от изпълнението. Дори при снеговалеж работим, за да постигнем целите на инвеститорите, доверили най-важното – външния облик на сградите си на нас. Истинската строителна сила в строителството. Заповядайте да се запознаем. За нас ще е удоволствие.